Брат, умирачу, фак. И здравейте, господа. И сега ще играем... нека само проверим нещо, ще има на... Да, добре. Днес ще играем Hunter, от играта е безплатна от Steam. Можете да се дръпнете, не разбирам много от нея, играл съм само в един сервер с един приятел. И гордо почти нищо не разбирам от играта. Но знам някои простоти, които са така най-важните тъпки. Знам, че се спринти с Shift. Окей. Виждаме някаква кула и ще се придвижим към нея с скоростта на светлината, обаче нямаме тъпа енергия. Но тъпо, че като бягаш почти никаква енергия не ти иска, а като скочиш ти взимам по 10% енергия. За да ме пълнотопотива. И стая. Тук може да има някакви зомбита. Всъщност, казах ви, че почти нищо не знам, но всъщност знам всичко. Знам как да кликна. И да. Окей, сега трябва да видим някак без да ни видят. Ще кликна, ще лазя. Дали ще ме видят ако лазя? Едва ли. Нека изпробваме. Май ще умрем тук. По-бързо не можеш ли бе? Аре бе. Бускам те в дървото. И всъщност, когато играх в този сервер, намерихме някакви пълници тъпки, някакви кирки и събирах камък. Имах и някакви други. Йоу! Ама тук. Дай ми го! О, това. Фък! Силни зомбите. Всичко става в кръв. Още едно. Чакай си взема. Добре, ето. Сега то ще го убием. Заби си бъгнато зомби. О, нож. Yes. Няма ли нещо раничка? Всъщност има и раничка. Патрони, какво вземе патроните? Май ще ги взема. Кантин! О, с това можем си пълним вода и да пием. Ти няма ли нещо ми да дешове? Може да надупча стената? Велика игра. Всяка игра, в която можете да надупчите стената, е велика. Добре, нека ги взема въпреки това тия патрони. Бе, ще закъсна патрони. Може би ще взема? Не. Но имам нощче. Кое да използвам сега? Смятам с бейсбол бат да ги прибия. Тук съм... Мисля, че съм бил... Добре. Бях поне по съвестен начин да слезна. Фък! Викам, че паднах. Глупаци! I hate this game. Добре, дано тук няма никакви зомбите. Това не знам също какво е. Ако не се късваш, има линк за играта в описанието долу. Окей. Какво е? Бой ли искаш? Отдъхам. Аз мога да прибия това. Вземи си, бе. Още ли, бе? Дъхам. Други ще дойдат. Фак. Те са много дъхани. Няма да ги бия. Пожарника. Ако го убия, дали ще му взема това? Кола. Обаче не ме кефи да карам, защото този пушек ми пречи. Сигурно нещо има на колата. Да, тук съм мъртв. Да, дай ми това. What the fuck е това се казва йоло? Защото не може да е йоло. Защото... още една кола, ама тази пуши. Като претърся този смешен град. Дай ми нещо. Флер. Чао! Бакуци. Къде? Бакуци, да. Може да ни кръстим бакуци. Дай ми сега панталонки. Няма съм вече гол. Като някакъв... сега ще ги намотя с остос. Стига да мога да ги бия фенера. Тук няма хвани. Могат да ме хванат. Фак! Ще ги осветя. Глупак. Още ли? Ма сега ще ги бия цяла година.
Още нито едно зомби не съм бил. Смятам да бягам. О, гориво. Но кой път зарича? О, бънк, мати, искам пари. Не, че за нещо ще ми служат. О, брата. Не мога да скоча, нямам енергия. Бъде трудната игра. Пак тук му пусна. Ами, по-дискретно. О, те сега всичките, ако са там, ще мога да си претърся другите места. О, още едно. Ще го убия това. Това е лесен. Не се швичи. Ела ми е, смешник. Аре, дъхан. Ох, дъхан. Аре, не можеш ли да ме удариш? О, това се опитва му духне. Аре. Еми нещо. Моля го съблека да ми взема. Има скилс, това го бях видял. Имам 4, сериозно бе, малко е. Само, още един. Искам шапката, много е секси. Аз мога да бия. Fuck you, това бийте, бич. Моля. Лък, аз нямам стрели. Се опитам да стрелям. Имаше някъде. Това си го стреля. Тук някъде имаше стрели. Yes! Моето любимо нещо в тази игра, сигурно. Скулбак! Много е секси това. Вече съм го... Като държа, държа стол. Какъв съм секси. Сега ще бягам и ще убирам всичко. Дори патроните, които не ми трябват. Няма и да ми потребят, но ще ги събера. Ти какво е? Дъхан ли си? С един хит ги взимам. Какво е това? Не ми трябва. Това е палка, аз към нещо. Какво? Това е много яко е. Да. Да, колото, значи мога да си го сложа. Да, и къде си го сложих? Имам някакви притеснения, че това може да е нещо като превръзка. Това е много бъгнато. Няма намерение да го използвам. Но ще го задържа. Ти какво е? Ти не знаеш ли кой съм аз, бе? Не знаеш ли, бе? Аз съм боня с батата. Магазин за храна. Дай ми храна, бе. Моля го щупа. Окей. Какво е това? Energy drink! Candy bar! Много яки неща, бе. Мляко. Ти какво си? Ти си буклук. Също това какво е? Прилича ми на муха от нещо така. Дъхам. Ти си... Добре, че взех булец. Така. Какво е? Дъхам. Няма си го хъба. Виж си го хъба. Шу хъба. Фак, той няма патрони това. Fuck you. Взели си, бе. Аз сега нямам патрони. Батите. Моля го наръгам с това. Чай сега, аз как трябва да си го... Фак, аз не можах си го намеря. Второ. Сега ще ви ти ви. Фак ю, мисля, че два умираш. Бум пишеше. Не мога да ги използвам. Що само някой пуска? Това е много тъпо измислено. This game sucks. Така не е яка играта, но... Някак не разбирам напълно каква е целта. И по-точно... Тя е опен, брат. Що не му вле... От другата страна. Фак! Това мисля, че като го направя не мога да скачам. Да, не мога да скачам, може би тук, защото е ниско. Какво е това? Как му ми кажеха? Чай сега ще мога да презредя. Да! Шас, бате! Това ми бъде от... Ир се го, значи го изям. Нахрани ма. Нищо не направи това. Я го използвам. Ма това е славно, аз се прецъка. Добре, ще изхвърля простотите и трябва да пия нещо тъпо. Да, пия.
Бях намерил такова, дето можеш да си го напълниш с вода. И как може да го добро тогава? Окей, кола нещо. Ето кола. О, yes. Тя се няма. Не? Не. Мама. Ай, ще тръгваме. О, кирка. С кирката ги биех само още патрончета за моето красивно пистолетче. Добре, а за какво така пушат колите? Много дразни това, аз няма пешачката ще хода. Това е досадно. О, аз вярвам, че... А сега кръка ми така ли си остава? Много е тъпо, че не ти се регенва кръкта. Ами па пешачката е много гадно. Не ми ще вземем това. Съжаление. Колата се експирка. О, фък, ама тази аз нищо не виждам. Това е отвратително тъпо. Моля да се проверя от тук. Толкова ли съм дебел? Окей, това какво е? Молди милк, кенди бар, сук, какво ще бъде? Фласък, першот, да, нищо патрон. О, вече мога да скажем. Вижте ли долу се махна над кръвта? Това вече го няма. Пишачката е много по-хубаво. Чуваш птичките, а не само някакъв смешен акумулатор. Ако отида там, какво ще стане? С много да, много е по-напулал съм. Тичкай! Обаче Дейзи нещо повече, по-добре е направено отколкото това. Не знам защо, но повече ме кефи. И спринтим, но ни свърши енергията. О, намерихме град, хора! Аз съм велик. Намерих град. Който намира град е велик. Така. Аре ми се напълни малко повече. А, това не е град. Тъпо. Или е град? Те знам. Окей. Някаква тъпотия, естествено. 8 до 32 гигабайта. Какво е това, бе? О, аз имам кирка! Ела тук. Има и животни. Какво става? Няма ли да се щупиш? О, бебе. И сега мога да взема камък, което не знам за какво служи. Но аз си ги събирам. Защото никак са секси. Верно, крафтинг искам нещо да си крафтна. О, и сега ще пробвам нещо. Не знам, нямам никаква идея. О, чакай, трябва да е тук. А ти трябва да си тук. Нещо? Не. Ами ако сложа пистолет и камък. Не, това ми иска ми се остава. О, мое пирони нещо. Такова се ако имах пирони, мисля, че ще да може да го направя някаква простотия с офста. Вече няма смисъл да го ръгам, вече има смисъл само да бягам. Добре, като гледам няма нищо тук. Да бях взел тъпта кола. Добре, колко време хвърча, пък още го виждам това. Много тъпо. Какво това там, мост ли е? Не, това е път. Нека се огледаме колко е грозно. Окей, обикаляме. Продължаваме напред. Виждам там нещо, това е камък, естествено. Няма ли кола, която не пуши? Какво е това? Да. Това ще нищо няма ще я направи, само ще я направи. Мисля. Това отдолу има, не знам, между енергията и водата, какво представлява, ако стигне до 100, какво ще стане? Зомби ли ще стане? Не знам. Never mind. Тук не съм бил. И виждам зомби, което ще изяде първо моята кирка. Естествено, ако не броим камъка, но той не е живо същество. Това той ще изяде първи.
О, това, значи това би трябвало да е по-силно от бата, защото това го патна е само 2 пъти и умря, пък онова също 4-5 пъти. За какво смисъл ще знам на България нещо? Слагат. Ти какво е? О, и ти ли е? Фък, ладно. Фак. Оле, този го елиминирах с един удар. Това на лаптоп ми заприлича отдалече. Булет, нямам спейс. Окей, нещо ще пинова. Не, няма пия. Ще ям кенди. Оле, този го изяди в упаковката. Ти си лутбат. Не, фак, сега точно това е. Вземи. Fuck you! Хапна ме. Добре, нека си го хвана, нека си взема нещо. О, аз имам стрела. Ще стана на Кири. Бум! Това хареса ли ти, бе? Тричай! Дано тук има стрели. Ома ще ми пистолета. Какво се прави тук? Трябва да го видя къде е. Не ме припай. Макс! То с не умря. Ще умреш ли? Ти също много умреш, така е. О, не, нещо мога да взема. Ох, тия ги обърках нещо, джукна. Вземи си, бе. Вземи си и ти. Тук беше страшно. Нека пине малко мляко. О, мога да това мляко, но на друг. Така де. Ще отдолу това, дето говорих преди малко. Ами, не ме интересува много, понеже аз имам бата, не бата ми, това та кирката. О, ти си силен, така ли? Много ли силен, бе? Нищо не можеш. Сега тук ще има някой. Няма никой. О, какво е това? Смол граната. Take cover! Това какво прави сега? Много тъпо. Аз си виждам всичко перфектно, всъщност това няма да трябваше. Окей. Трябва да бъда много внимателен. Трябва да ходя много тихо и бавно и да не говоря. Оле, ти си нямаш смърт, бе. Абе, ти нямаш смърт ли, бе? Дъха ли си? Оф, нямам енергия. Умри. Така ще наредвам. Оле, аз съм Чак Норис. О, да, не пуши, супер. Няма много, бе. Кога стане? О, да, тук има още едно. Двечки. На кои пътя нещо свърши. Такова. Чучам се! I believe I can fly. Окей, сега как ще излезна? На научността с голяма кола. Ще прегледам първо, но да си сложа първо това. Какво е това? Буклуци. Тук още бензин ли? Аз съм пълен с бензин. О, новини, не мога да ги чета. Още едно. Но с това ще ги хвърлям вече, не ми трябват. Всъщност не съм карал до всяка кола толкова дълго и не знам колко. Бързо ли спада там гъста или каквото е. Бензин или бавно, затова ще се задържа. Това, ако не видя нещо толкова сексапилно, че го взема. Оле, треперя! Как може? Нещо да се такова се отпълипа. Това. Сандбакс. Не ми трябва сандбакс. Също ми трябва сандбакс. Обаче ще изхвърля едното. Това ще го изпия, защото така и не, че не ми трябва. В смисъл трябва ми, ама и това не ми трябва. Окей, сега по-трудното е да намерим как ще излезнем. Понеже тук сме... О, ето откъде. Къде ще тръгнем?
Окей, смятам в следващия епизод да тръгнем и това ще е от мен. Довиждане.